всички една молитва след това. Ще седнете отново, ще се храните цял ден, докато не се скри слънцето. Ще капвате и ще се радвате. Но нека да изпеме тази песен, която се казва Сестра, ще останеш тук малко. Искам да изпеме тази песен. Днеже оставите, ще върша тази работа. Неже, не спирай Святия Дух. Моля ти се, не спирай Святия Дух. Вземи микрофона и да бъдем покорни на това, което Бог ни дава. Остави, после ще показва снимки. Знаеш ли, че ако Бог тебе ти серил и ти е помогнал, има хора, които тук Бог иска да им помогне. И ако ние не сме свидетели за Господа, тогава само ще капнем и ще си дадеме тортишката без алкохолното и ще си тръгнем. Но Бог иска ние да прославиме Бога. Ако ние не го прославиме и не изповядваме Неговото име пред човеците, то един ден Исус няма да изповядва името нито пред Отец, нито пред ангелите. Затова ние в този ден ние искаме да изповядваме името. Днешен, говориме за кратко, 2 минути. Всичките знаят свидетелството, но само кажи конкретно, от какво Бог ти сери? От какво Бог ти сери и какво направи Бог и ти даде дълги години? Кажи кратко, от какво Бог те изсери. И след това ще се помолим, ще спеме тази песен и ще дадем думата на ювелирката, на съпруга ти, да прославят Бога, затова сме събрани. А след това ще продължим, брат Мечо ще продължи 2-3 часа, колко Бог го държи тук. Само в хваление, но сега дойде време да го прославиме. Ние затова обикаляме цяла България, сме обещали. Боже, благодаря ти, че ти ми освободи от алкохола, от кражбите, прелюбодействата и всички лоши неща. И никога ще няма да се тръбувам да кажа какъв съм бил, но искам да дада славата на тебе, че ти ми даде 4 внучки, 1 внуче и ти благодаря, и ти благодаря, и ти благодаря. Славата е само на тебе. Слава на Твоето велико име и на небето, и на земята. И ако има вярващи, да кажеме амин! Слава да бъде на името Му! Наистина аз искам да благодаря на моя жив Бог. Много пъти си задавам въпроса, ако някой е на мое място, както чухте, че аз трябва да пътувам, като една майка трябва да подготвям неща за моите деца, за моите внуци. Но когато казаха, че трябва да дойдеме да прославиме Господа, аз дори не се замислих и казах, има време за всичко. Много пъти си задавам въпроси и казвам, Господи, какво щях да направя без Тебе, Боже? Ако Ти не беше ме докоснал, татко мой, ако Ти не беше ме изцелил от тази коварна болест, Бог ме надари с 2 прекрасни дъщерички. Аз никога не очаквах, че ще видя чада от чадата си. В този свят не всичко е пари, брати и сестри. Имах всички земни блага в този свят, но най-ценното нямах любовта на моите дъщерички. Аз благодаря на моя жив Бог. Благодаря на моята майка. Защо само нашата майка е болна, бабо? Защо другите майки не са болни? Купне и като майка да ги прегърна, да им кажа колко много ги обичам. Моя съпруг ги задоволяваше с всичко, но най-ценно нямаха майчини байстина ласка. Преди 22 години Бог дойде в живота ми и ми подари ново семейство. Никога не се отчаивай. Никога не мисли, че Бог не те чува. Ако лекарите са ти казали, че няма изцеление, аз ще ти кажа, имаме си един верен приятел, един много добър баща, който майка и баща ще заставят чадата си. Но този Бог Исус Христос от Назарет никога няма да те забрави. Когато плачеш, ще избърши сълзата ти. Боже, благодаря ти! Благодаря ти за тази огромна милост, Боже мой! Боже, недостойна съм пред Тебе да кажа, да изричам името Ти, татко, но Ти си Бог достоен. Велик баща си, Боже мой!
Ти ме направи най-щастливия човек, Господи! Ти ми даде да видя чада от чадата си, Господи! Ти ме надари с 4 прекрасни внучки, Боже мили! И един прекрасен внук, аз ти благодаря! Благослови сега моята сестра, Господи! Нека никога да не забрави какво направи в живота ти! Че ти събра нейния дом, че ти даде рожба на нейното чадо, Боже! Че наистина 6 години чакаха, Господи! Но ти си Бог, който правиш път там, където няма! Ти вършиш чудеса и знамения, Девла! Цели 12 години страда, Господи! Но дойде денят, когато дойде в живота ми! Алелуя! И ми даде съвършено изцеление, Девла! 22 години как съм в пътя ти! Един път не ми е станало лошо, Боже! Как да не те хваля, Татко? Как да не казва, че ти си Бог? Че ти заслужаваш винаги да отекто в ти сърцето ми. Док те ме държат нозете, ще кажа, че ти си Бог. Кой където ме кани, там ще отида, Господи. Ще прославя името ти, защото ти заслужаваш. Благодаря ти, Татко. Благослови сега това семейство, Боже мили. Благослови децата и Боже, Татко, дъщерите и снахи и зетове, Татко мой. Боже, благослови потомството им, да вървят в пътя ти, да вършат волята ти, да признаят, че ти си Бог. Няма подобен. Боже, благодаря ти. Хиляди благодарности пред тебе. Обичам те, Татко мой. Благословен да бъде денят, когато те опознах, че дойде в животът ми. Избърса сълзите ми, Господи! Подари ми ново семейство, Девла! Благодаря ти, Татко! Хиляди благодарности пред Тебе, Господи! Благословен да си, Татко мой! Алелуя, Девла! Боже, аз ти благодаря! Тази песен говори за моето изцерение! Боже, как да не те хваля, бе, Татко! Как да не кажа, че ти си Бог! Как да не призная, че ти си лекар над лекарите? Ти вършиш чудеса. За медицината е невъзможно, но за теб, Исусе, от Назарет, всичко е възможно, Татко. Благодаря ти, благодаря ти, Боже. Благословен да си. Толкова ти добър и благ към нас, че ти ни помогна, Исусе, помогни на този народ. Сърцете на най белкай заскаре милости кабел карико на спаве Te nanai, deu caixa escarel, e você cabel, carico na sua vez. Trevas todo no teu, tu sinha. Trevas todo em boxe, tatko. Чудно свято сърцу те на нас. Чуден, няма като теб, Исусе. Превъзходно дел, пустиня. Чудно свято сърцу те на нас. Знаете ли, когато ходехме при гледачи и екстерсенци, дори при баба Ванга, никой не ни помогна, нито лекарите. И на ден падаше по 2-3 пъти, устата си изкривяваше, зъбите си стегаше и отварях зъбите и дърпах езика. Тази моята ръка много пъти слагах в нейната уста, сама се биеше, взимаше
Коланът искаше да се беси, не искаше мен и моите деца. И знаете ли, единствено намирах отека в алкохола и по един литър алкохол пи. Дори целувах бутилките и бях зависим като един наркоманин. Но слава да бъде на Бога, на Неговото велико име, че дойде и Неговото сияна дръготемна кръв и изцели. Ако бях я потопил цялата в злато, пак щеше да пада. Но Исус Христос я потопи в Твоята чиста сияна кръв. И няма вече епилепсия, няма вече болници, няма вече лудници, няма вече алкохолни прелюбодейци, кражби, измами и лъжи. А сме тук в град Септември, за да го хвалиме, за да го въздигаме като Бог. Слава на Твоето велико име, Господи! Слава на Твоето име, Дева! Слава, слава на името Ти, Дева! Манна сашкар ден, огледача ма, косал ден. Никогаш, но бивете пригледачи, никогаш! Шунгьо ме де блеске, че не руски, вашу не сте ме аро. Весива санман, сашкарка. Шуне романен превъзходно дел. Превъзходно дел, кусиня. Чудно свято царту, трена на. Свято Ромален! Чудно свято царту е на нас. Благодарим. Нека Бога не благослови. Знаете ли, не искаме да дадем думата и на съпругата. Нека дойде и твоята съпруга. И вие ще кажете, ще поздравите народа, ще кажете какво ви е на сърце. Защо сте решили така да го направите? Може да имате свидетелство да прославите Бога. И знаете ли, след това искам да направя една молитва за вас и ще поканим път тези, които искат да приемат поканата. Много е важно дали ще приемеш поканата. Като спомен, един ден да бъдем събрани на 75 годишнината, когато Бог благословил и Авраам, Исаак и Яков. Бог да благослови, вие сте благословени. Вие сте избран народ, вие сте царство свещеници, свят народ. Бог, който придоби за този ден, само един год подава годините. Само един Господ дава годините. И всеки един ден трябва да благодарите. Сега ви се дава думата. Искам да дойдат и ако са тук и децата ви, много е важно това да не се крият, а да дойдат. Знаете ли колко е важно децата да кажат: Господи, благослови татко, благослови майка. И дори да ви прекърнат и по една целувка. Това е любовта. Защото вие ги изгледахте, вие сте ги хранили, когато те боледуваха, вие сте им взимали лекарства и сте бдели на тях. И сега колко е важно да дойдат семейството и децата ви и да кажат по една дума и да кажат, дори да не знаят да говорят, да се срамуват, достатъчно да кажат: Господи, благослови майка, благослови татко, или ако има снахи, ако има зетове, нека Бог да ги благослови, много е важно да дойдат тук. Това се казва юбилей. А след това, когато вие ще кажете няколко думи, тези, които са децата ви, и след това брат Мечо ще хвали името на Господ. Затова сме събрани да дадем славата на Господ. Първо даваме думата на главата. Много е важно на главата. Значи Господ казва: мъжете да бъдеме глави, не сме опашки. И виж, чрез тебе, чрез любовта ти, за познанството, докъде ви е докарал Господ. За да имате деца, внуци, параноти, слава да бъде на Бога. Нека Бог да ги благослови. Нека да ръкопляскаме за нашия Бог Исус Христос за този прекрасен ден. Заповядай и кажи каквото ти е на сърце. Дори да кажеш: Господи, благодаря ти за съпругата, за тези години, които сме преминали. Оставяме си твоите. Каквото ти е на сърце, благослови съпругата. След това ще дадем думата на ювелирката, която навършва 50 години. След това ще дадем, видите, че тук са дъщерите, зетовете. Искате ли да благословите, мама? Искате ли да благословите? Слава да бъде на Бога! То това е юбилей, да благословите вашите родители. Благодаря на Бога, че имам такава съпруга. Алелуя! И съм щастлив с нея и много се гордея с нея. И нека Бог да я благослови. Алелуя! Алелуя!
Халелуя, халелуя. Халелуя! Слава Богу на Бога! Брати и сестри, искам да хвалим моя жив Бог, защото много неща направих в живота ми. И благодаря на моя жив Бог, че имам такиви прекрасни деца. Благодаря, че вярвам един ден и те ще са пред Бога. Те ще остават греха и ще станат при Божите деца на вяра. Благодаря на моя жив Бог, 25 години съм на вяра, че умрях за този грях вече. Същата руска я няма, която пушеше, която играеше, която преше света да виждат в нея. Сега имам един хубав баща от небето. Халелуя! Благодаря на моя жив Бог, който дава победа в моя дом. Моя дом не повярва, но вярва със словото. Вярва не може да се покаяват, защото пият и затова не искат да хулят Бога. Но аз вярвам един ден, че моя Бог ще ги завдигне и ги въздигвам от името на Исус. Те са вече неговите. И аз вярвам, че моят дом ще бъде Аврамското. Халелуя! Благодаря на моя жив Бог за брат Слави, за сестра Снежа, за брат Мечо. Халелуя! Защото това беше изненада от сестрата Снежа, както го казва. В сърцето ми беше много тя да идва и брат Мечо и Елена. Бог знае за друго. И сестрата изненада за един-два дена и това е станало. Тръгнах на операция, брати и сестри, да става моя жив Бог. Излезла ми една буца под мишницата преди 3 години. Обаче тази буца ме оперираха, но операцията не беше получлива. Аз знам, че моя Бог ме пази от най-коварните болести, че Той е жив, Той е взел моите болести на кръста, Той умря заради мене. И аз знам, че съм Неговите рани и церена. Повярвайте на моя жив Бог. И дори нещо смъртоносно, ако пиеш, Бог пак ще те опази. Той на него иска вяра и любов. Братите и сестри, искам да ви казвам, преди 2 години ме оперираха. Не можаха да ме чистят. И се получило обратно да ме оперират, братите и сестри. Преди 15 дена, 14 ме оперираха. Дори съм за шефове още. И благодаря на моя жив Бог. Благодаря на Него, че Той прави с мене чудеса. Алелуя! И след като ме отваря лекара и казва, какво е това нещо? Нищо нямаш. Това, където се съмняваш, ти го нямаш. Бъдете спокойни, алелуя, защото ти нямаш нищо. Благодаря на моя жив Бог. Благодаря на Него, че Той е наистина. И благодаря на Господ, че имам един пастор, който се научих от Него чрез Словото. Брати и сестри, ако нямаме Слово, ние сме мъртви. Не може да живеем с храната, която всеки ден ядем и се развали. А тази храна, която е вечна. Тази храна, която ти дава мъдрост, която ти дава любов, която ти дава разбирателство, за да познаваш истинския Бог. Не е само да познаваме Бога, когато имаме зор, когато търсиме нужда от Него, а да го търсиме, за да виждат светлината ни, за да виждат любовта ни, за да се помагаме, както сега сестрата Снежа е помага и дойде. Дори ако беше друга, нямаше да идва, но тя заради Бога дошла тук, да прослави Бога, да издига името Му. И аз благодаря на моя жив Бог за Неговите чудеса. Моята внучка оперираха ме първия път и тя издихна, децата ми са при мене. Двете ми внучки греха си и двете от двете синове. И аз съм бях пак на операция си дойдох и тая малката почна да я щупи другата. И тя посиня и на моя син на ръцете умря, братя. Тя умря и посиняла беше. И аз паднах на колене и майката плаче и викам, Господин, върни я, защото ще имам болка. Моите синове и снахи как ще се виждат и аз как ще го преживея. И нека да казват моите синове и снахи, това беше чудно. При 4 буса ние тръгнахме пеша и не знаеме къде отиваме. Но като тръгнахме, не стигнахме до болница.
тя издихнала и почна да вика майка си да търпи. Слава на моя Шипо! Слава на неговото име! Благодарим на моя Бог! Амин! Алелуя! Алелуя! Слава да бъде на Бога! Останете тук, много е важно децата. Кои са децата?